Нади, можеш ли да ми кажеш кои са онези неща, които имаш в чантата си, които ти помагат да си хем археолог, хем мама, хем готина жена? В чантата ми едно важно нещо, според мен, което всеки археолог всъщност има, всеки, даже жена археолог, е рулетка. А, Рулетка, ами, всеки археолог има нужда от рулетка, защото ние постоянно мерим нещо някъде. Също така, моето дете е доста добре запознато какво е рулетка и постоянно и той я дърпа и много си играе с нея. Още не знае числата, нали, на 3 години, но всеки път, като го питам колко измери, ми казва 2 сантиметра, каквото и да са. Се казва 2 сантиметра, но и той много се забавлява да разтяга рулетката, да я събира и хем е негова играчка, хем по принцип като археолог, почти на 100% всеки археолог си носи рулетка. Или мащаб също. Това е нещото. о, супер.